Аз годишния събор в родното село на Георги Димитров се бяха събрали елита на българската младеж, за да участват в множество кръжоци и да примерят си. Бай Ставри радушно посреща участниците, идващи от всички краища на родината. Ето ги и велосипедистите. Първи са пристигнали със своите изрядни велосипеди и се подготвят за предстоящата надпревара. Шосейната част от състезанието крие своите коварности, но нашите изполини преодоляват неволите с усмивка. Крайналите лица по палакатите на заведението в село Лобуш не могат да разконцентрират участниците в желанието им за победа. Млади таланти в изобразителното изкуство излагат и коментират своите разнообразни творби. На път за поредния кръжок по автомобилно монтьорство групата сърдечно поздравява местното население. И тук лъсна таланта на българския труженик, готов да даде всичко от себе си на партията и на родината. Втората част от велосипедното състезание по пресечени терени протече вълнуващо. И тази година постиженията на нашите шампиони вдигнаха летвата. Гответе се от сега, юноши и девойки. Някои се похвалиха с кулинарни умения и с ръчни ръце. Раздумка на високоинтелектуални теми бе любимото занимание на групите по вечерно време. Байцеко от село Костуренци емоционално разказва за последното си поклонение в мавзолея на Георги Димитров. С високопроходими машини младежите упражняват уменията си по ориентиране в пресечени терени. Колко е красива майката природа! Не липсват и почитатели на влечугите. Българския шофьор винаги трябва да е отговорен, бдителен и съсредоточен на пътя. Да, бе, я си ми казвам. Какво беше?